А имаш ли някакъв поглед на, върху образованието в момента по музика в училищата? Не, за съжаление, не. Не. Какво според те би било хубаво да се промени или да се въведе? Не знам точно какво е в момента. Предполагам, че забавлението е в разковничето на всичко. Аз мисля, че ако правиш нещо без да се забавляваш, е изключително изгубена кауза. По-добре да спреш да почнеш нещо друго. Защото обикаляш, даваш концерти с различни групи, после ще стигнем и до твоя солов албум, който представяш днеска в Търново. Каква публика идват на концертите? Ами, доста разнородна публика, имайки предвид, че албумите, които аз правя, те нямат точно определен стил. Има малко джаз, има малко рок, доста са еклектични и експериментални. Затова, понеже в България няма така, да кажеш, ядро от публика, която търси експеримента в изкуството, всеки път е различно. Но хубавото, което аз виждам, е, че има аплауз. За един музикант аплауз е важно нещо. Да. И дори да са малко хора, винаги пляскат, което си мисля, че означава, че са на прав път. Това аз така си мисля. Да, да. Дамите. Първо дамите. Благодаря. Ами, добре. Айде. Коя е най-голямата ви издънка на сцена? Издънк? Да. Ами, имам една много голяма издънка, но тя не е на сцена, е в звукозаписно студио. Става ли? Ели Чучкова, не знам дали я знаете, тя правеше записи на такива филми, музика за филми, но ги записва в България. Това беше по времето на най-голямата криза. И плащаше се примерно 11 лева на час на музикант, нали, да записва. И това за тях беше много ефтино за хората, които правят филми, затова ги записаха в България. А тогава аз свирих с Дони и Мучил на 25 години. Мислех си, че съм хванал Господ за шлифера, пари. И така ми се обаждат и ми казват, бе, тук ме препоръчаха да дойдете една китара да запишете. Голям оркестър, 80 човека. И аз викам, 80 лева. Те моля, концерт майстора взима 40-80, нормален ли си? Ми тършва телефона. И аз съм добре. И след малко ми звънят и викат, бе, ще ги даде, защото няма кой, нали, такова. И аз отивам. Отивам да записвам с големия оркестър. Обаче аз не съм много добре с нотите. С примависта не съм много добре. Като ми дадеш ноти, ми трябва време, нали, за да... И само ми поставят някакви гроздове. Тия супер сложни ноти. И аз не мога да взема решение. Право се изпотиш за толкова. Диригент дава така и започва. Аз нищо не мога да направя. И той е такъв, чакай, какво свириш там? Той беше италянец, нали? Какво, китарист, какво свириш? Въобще не е това. Дайте пак. Започва пак, аз пак нищо не мога да изсвира. Съм мън. И той е такъв, чакай, стоп. И даде пауза на целия оркестър, почивка, която се плаща допълнително. Да, да. Хората, които мен са ме наели за 80 лева, трябва да дадат още 80 само заради паузата на тия. И голям срам, накрая някаква свиша така сила ми дойде, така за около 10 минути успях да си ги прочета, но тогава това не беше голям урок, да не се прави много на отворен. Да, кажи ти. Спомняш ли си кой първи ти каза, че имаш талант или си добър в това, което правиш? Първи клас Мария. Мария, да, точно. Мария беше първата, която ми каза въобще някак. Абе, беше много яко, защото наистина искаше просто да изпея един куплет и аз така си викам, леле, аз верно, може би мога да изпея нещо. После майка ми, естествено,
много ме насърчаваше. И когато ви казах, че искам да свиря на китара, веднага отидохме до магазина да видим дали за нещастие нямаше китари в Шумен. И с това я купихме от Русия. Това е много рядко вече. Ами да. В съвременното общество родителите да кажат на децата, я, що ми искаш да свириш, ето почвай да свириш, нали? Много е рядко. Защото сме на определени предмети. Трябва да учим определени предмети, така стана образование. Е, това малко тъжно, да. Нали? Да. За щастие, майка ми просто следваше да ни каза, отиваме да ти купим китара. Но има такива родители, които искат децата им да станат нещо, което те не са успяли да станат. Това също го има, да. Да. Но може да кажем, че много родители не са станали рок-звезди. Мисълта ми да ги насърчаваме, пък децата да станат рок-звезди. Да, да, да. Знаете ли от този виц, в един влак в едно купе пътува бащата на певеца на Coldplay. Как се казваше? Стив Мартин, примерно. Баща му и чай се как беше да не го объркам. Да, и си говорят с друг човек в купето и другия вика, на къде ще пътувате, ами еди си къде. Са ми се заговорили и той пита, имате ли деца? И той е бащата на Coldplay, той има двама сина. Единия, нали, Стив Мартин, другия е някакъв друг, който е инженер. И вика ми, да, има двама сина. Единия е рок звезда, другия е инженер. И той е други мълчи. Аха, инженер значи. Да. Може би го обърках малко лица. То е ясно. Ами, казахме за сега за инженерството. Ай, сетих първият ефект за китара, кое си? Първият ефект? Да. И сега ми взимаш въпрос. Да, той каза, че сложи, дето е кабел фръкнал. Да. Ама първият ефект ми го направи брат ми. Брат ми има много таланти. Освен, че е поет и е много добър инженер, като каза инженер. И той ми правиш, имаш една книга с схеми на такива ефекти. Първият ми го направи, той беше много як. А първият усилвател беше едно радио ВЕВ, руско, което е с Германиеви транзистори, ако някой го говори нещо това. И звучеше наистина много добре, защото Германиевия транзистор е най-близък до лампата от транзисторите. Но това е една друга тема. Да разкажеш за... Това е третия твой солов албум. Ти да. Си... Може ли да кажем, че си независим изпълнител? В смисъл, не си към звукозаписна компания. Да, не съм. В този смисъл, нали? Значи си индепендент. Абсолютно да. Точно за това си прави каквото си искам, защото ако бях към някоя компания, щяха да кажат, сега да. В момента се търси този стил, ще свириш това, примерно. Да, ами, какво да кажа? Албум като албум. Инструментална музика. Инструментална музика, да. Това е много еклектична, експериментална музика. Аз даже нося дискове, ще ви подаря после. Даже сега ще го извадя, защото Боже, това е много бъде да. Ето. Може да го разгледате близко те. Е, това е интересно в тази обложка. Ако имаш два диска и да правиш така, човечето става цяло и е стъпило на една планета. Това гледах на ивента във Фейсбук. Да. Сам си ги записваш? Сам си ги записвам, имам си студио отскоро за щастие, в Балкан Тон се намира. Барабаните в друго студио ги записвам, защото нямам възможност да записвам барабани, но всичко друго си го правя сам, клавири, китари, вокали ако има. После имам една приятелка Поли Герасова, която е визуален артист, тя е VJ така наречен, да. Тя прави обложките на всичките ми албуми. Тази обложка е много специална, защото това червеното е наистина цвят от истинска планета, забравих коя беше. Може би Венера. Снимка от Хъбъл и това е истинският цвят от тази планета. А отзад, като махнеш диска, пише на всяка планета колко тежат музикантите, които са записвали в албума, защото гравитацията е различна на всяка планета и всеки тежи по различен начин. Да разкажеш малко повече. Имаш вече собствено студио. Как композираш? Само секунда. Пишеш ли песни?
Писал ли, разбира се. Имаше една група Сафон във времето и там почти всички парчета са мои. После Аморик в Ирландия бях с група Аморик. Там също издадохме албум, пак са мои неща. Пак говорим за песни. Песни. Как композираш песните? Питам те във връзка с хаштаг. Да. Където следващата задача е да направим авторска песен, ага, да я запишем, да, и да направим видеоклип, естествено. Ами, да, първо текста, първо музиката, как им... Как... Ами според мен има два варианта. Единият вариант, да, например, ако имаш много хубав текст, да го облечеш в музика, но това аз лично не го мога, според мен е по-трудният вариант. По-лесен вариант е да си пее на есперанто, някакви мелодии с акорди. И примерно текстописец, някой опитен трябва да е, разбира се, да сложи текст, да сложи думичките в тая мелодия. Това е моя начин. Да. Другия също е доста популярен, но по-скоро е за поети с китара и така за друг тип е. Аз като композирам по текст, първо действам. Ти първо си избираш, да, хубав текст и тогава... там, да. Да, да, и това е, това е вариант. Така че пълна свобода имате. Някой пише ли текстове от вас? О, супер! Аз написах стихотворение за ракията, бирата и вино. Ами виж, те може, ако е много добър, да го продадеш пък на... за подозрените. Да, може. Те имат много такива хубави песни, наре? Миме, ти си фен там. Тя е голям фен. Е, супер. Аз няма да забравя, преди една година ли беше късвирихте в Търно в летния театър? Да, точно това списах, докато пресичах днес към улица, беше готино. И буквално бях... бях за вас, буквално дойдох и си говорихме, може би 10 минути за китари. Верно? Да. С мене? Да, даже имам автограф на билета и след това отидох да си купя албума към, нали, ремастерирания и 10:1. Точно така се казва, да. 10:30. Да. Той има и такава песен. Той, тя, кой трябва беше 10? Ами... Но се спрятва с това. Между 10 и 11 някакво. Просто беше много готино. Радва се много, ще изкефи от Амо. Защото, нали, в същата година ми се случи да отидем на Хюст оф Рок на концерти на Сабатон, Джудас, Мейдън и... Да, и аз бях те карат на всякаква... Абсолютно, нали, някаква атмосфера, дето не знаеш какво става, нали? Да. Защото съм страшно голям фен на тези групи. Верно ли, на Джудас ли? Да. Е, супер. После, пък, нали, тъй като в Плодио видяхме флайерите и тези билбордове са обичайни с подозрени и турнето им. И да, каза на майка ми, хайде да отидем тогава си. Между другото, отидохме, нали, купих билети и така нататък. И мога да кажа, че самата атмосфера, която пресъздавате, беше равностойна с тези на... Верно! Е, много се радвам, че така си го усетя. Защото аз се хваля на концерти най-често преди това, преди един час преди да отида до концерта, слушам, нали, докато ми... Групата, която ще слушаш. Да, да се надъхаш. Защото обичам първо да гледам концерт, после да запаля по групата. Да, нещо много и просто беше. Да, да, да. И на мен ми се случва. Да, такова весело, отпускащо, лятна вечер, не тъгържат комарите. Имаше ли си копс? Да. От, без това нещо сме загинали лятото, да. Много хубав концерт и публиката си спомня, че беше много отзивчива и много така... Особено на поп-то, да, ще играем, нали? Там са и хореография. Да, супер беше. И Стефан Вал добре говори във филма. Аз да, да. Тога, когато го представяше в това. Аз пак ще върна, аз защото, нали, съм даскал и сега трябва да се връщам и към това училище по този начин, но... Какво мислиш за вкуса на днешното младо поколение? Ами, много си зависи от хората, от дечицата, от родителите също. Има голяма част от младежите, които слушат пълни глупости, то е ясно. Да. А какво може да направим да ни... Да,
Еми, то е ясно, че го показваме, обаче ако се закърмим постоянно с това, няма как. Според мен ти правиш страхотно нещо в момента, като събираш тия деца и въобще всичко, което правиш, страхотно. Според мен семейството е. Семейството е в разковенство. Няма как, ако примерно баща ти слуша някакви по-ши неща, ти изведнъж започнеш да слушаш Рахманинов и такова. Няма как да стане. В семейството е всичко, но борим се лека по лека. Да. Няма как. На тези нашите концерти в никакъв случай не мога да кажа, че е така. Но все пак успяваме да правим концерти. Има да идват хора. Не, аз постоянно хора в клуба, където ще свириш до вечера. Да, Мелан. Да, в Мелан. Хора постоянно петък и събота, просто защото съм диджей в съседното заведение и винаги мога да прескачам. Да. И наблюдавам. И има групи, които си имат тяхна публика. О, да. Нали? И които, примерно, от Крюса идвали тук. Те си имат направо фен база от Варна, откъде не идват да ги слушат. Страхотни са. Блъдръш идваха тук, което беше... Кой? Блъдръш. Победителите в първото урок с часа на... Откъде? От кой град? От Добрич. Те са от Добрич, но са в Англия. Да, Стълг са беше, мисля, че да. Да, те са трио, да. Да. Те разказаха много хубави неща отново за авторската музика, че те още в началото са решили да не правят никакви камери. Да. И си тръгват директно с... Това е хубаво и не чак толкова. Да. Това си е мое мнение. Да, но естествено, че те слушат другата музика. Да. В смисъл, различни групи. Те са казали, че в интервюто се вдъхновяват от групата Tool. Tool, да. Които са леко прогресив рок. Да. Яки са, да. Защо ми казах Tool? Това, кои са групите, които... Нали, говорихме за Judas и Maiden, че... Много сте харесали цялото изучение и така нататък, но няма пък един момент, в който си помитвате групи, които казвате, та ще взема нещо и ще създам мой стил. Да, то това става без да искаш. По принцип аз мисля, че това винаги го казвам и мисля, че е много, много добро. Според мен стиловете музика, не говоря само за групите, въобще всички стилове, като аз така си ги виждам, така си ги представям като една купа с плодове. Примерно всеки стил е един плод. Всеки плод има витамин, който е полезен за тебе. Не е готино да ядеш само ябълки. Сигурно ще искаш и малко динка, примерно нещо пъпешче да разсакаш. И затова за мен всеки стил ти носи полезни неща и щеш, не щеш, взимаш неща. А иначе за групите, те са толкова много, всички класически групи, няма как да не кажеш Beatles, Queen, Абба дори. Вече в рока Иван Хейлън и... Ще изпадна в изброяване, което... Аз точно това казвам и на учениците си. Трябва да слушаме огромен, за да можем да оцени кое е качествено. Да, обаче има един тънък момент, че примерно, ако станеш голям фен на нещо, аз както съм бил супер фен на Led Zeppelin, примерно, имаше едни две години, които нищо друго не слуха, освен Led Zeppelin. И в един момент, след тия две години си поглеждам в огледалото и аз съм с косичка до тука, с Чарлстон панталони и направо прилича на певец, аз съм станал него. Робърт Плант. От фенщина. Затова тая фенщина, примерно, е готина, защото, нали, ти се сближаваш с това изкуство, но в един момент трябва да се откопчим от голямото фенство, според мене. Защото останеш дълго време фен на едно и също нещо, ставаш клонинг на това нещо, според мен. Да, трябва да внимаваме. Да. Трябва да внимаваме изкуството. Това е хубаво да се слушат повече неща, за да не останеш само при ябълките, ами да хапнеш и диня, примерно, и круша и така нататък. И да свирят по-различни неща. Да не е само... С палеца. Да. С палеца. Само с палеца, да. Нека да е реге, нека да е фънки, нека да е диско. О, всеки стил има прекрасна неща. Дава много, да. Да. А що не е класика? Разбира се. Ако можем. Ако те кефи и те забавлява, но ако не те забавлява, в тика също не трябва да го правиш. Защото имаше моменти, в които такива дават ти, поне в консервата, трябва да научиш нещо на Бах. Мен не ми свири Бах, искам да свира примерно нещо на Purple. Обаче трябва да го изсвириш. Добър
говори, че ми е по-разтезна неща. Сигурно. В музикалното на нас не бяха забранили да свирим джаз. Верно. Как говорим, комунистическо ме. Аз завърших 85-та много да. И народно по никакъв начин. Народно? Да. Защо по-народно, бе? Не сме българи. Еми... Е, какво? Тогава чалгата не беше тази чалга, която е сега. Имаше сръбско там, сиртак. Не, чалгата казвах ми на всички музиканти, които свираха по сватбите. Те не свираха чалга, като сегашната. Свираха народна музика, само че им викам чалга. Чек, нали, чалга. А чалга на турски означава музика. Да. Ме, тя е много турско. Но тогава, примерно, ние бяхме строго профилирани класическа музика. Край. И... Това говори за кой град? Това е Стара Загора музикално. Стара Загора музикално, това е ясно. Но аз мога да кажа, че е било почти... Съм сигурен във всички. Просто тогава е пешил. Сигурно, да. И единственото, където можеше да се изучава, нали, модерна музика, тя тогава естрадната музика, беше консерваторията в естрадния отдел. Да. Нали. И то беше половиш от две години, мисля, половиш, че беше тогава. Да. И така. А, връщам пак разговора назад. Кой плод би бил металът? Мислиме. Бама. Чакай малко. Трябва да е нещо изключително сочно. Манго. Нар. Нар. Е, това е метала според мен. Ама това си е абсолютно лични такива фантазиорски. За всеки примерно. Звучи добре. Звучи добре, нали? Според мен за всеки метал е различен плод. Тъй като миналата година си взех един аудио интерфейс и... Какво си взе? Аудио интерфейс. Така? SoundCard? Да. Да. И... На коя програма? Reaper. Тя е безплатна, Reaper. Аха. Ако е ползва вече за комерциални нужди, плащаш лиценз. Да, ясно. И какво? Някакъв съвет, чрез което, примерно, да създам по-интересно за слушателя инструментал или нещо, което вие използвате във вашите песни, за да привлечете слушателя, да не мръвне сега. Ами, като за начало, никога не ми е било, нали, цел да привлека слушателя, поне с този албум. Защото това не е комерциална музика, това е изключително фантазиорска музика. Това са хрумки, които няма никакъв компромис. Още не ме интересувало дали ще звучи по-радия или така. Обаче, ако правя комерциална музика, има си едни... Не знам дали влизаме в такива подробности, но като бях в Ирландия, примерно, давахме парчетата на продуценти да правят платени ревюта. Примерно някакъв известен продуцент има прашен парчето, плащам 20 евро и той каза са. Куплета много тъжен, припева е много минорен, припева влиза много късно, припева трябва да влезе на 57-та минута и това са такива неща, които според мен един творец не би трябвало да се запива, но ако наистина искаш да направиш хит, примерно има си неща като припева не трябва да влезе след първата минута, трябва да влезе преди първата минута. Иначе губиш слушателя. Също парчето, ако е по-дълго от 3 минути, пак го губиш. Не знам, защото така е станало. Примерно първите опери на Монтеверди са били по 4 часа и тогава вниманието на слушателя е можело да издържа 4 часа да слуша едно произведение. Сега, ако е над 4 минути... Ама защо? Това... Не е имало останалата информация. Сега е много суматорско. Нали знаете защо свирито е 74 минути? Знае ли някакво? Що? Аз не знам. Деветата симфония на Бетон. Това ли е първото CD? Когато са тръгнали да го произвеждат, Sony и Philips, нали, където са се допитали до Караян, мисля, че беше. Караян, да. И той казва, колко и той казва, трябва да може да се запише Девета симфония на Бетон. Разбирам, да. И затова е 74 минути. А сега вече, кой слуша Led Zeppelin, Stairway to Heaven, да я слуша от начало до края 8 минути? Няма кой. Е, има хора, сега за щастие има. Говорим не индивидуално, говорим като общо. Просто много консуматорско общество и трябва бързо. Цък, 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 няма да готвиш. Спагети. Просто ще правиш спагети по интелекта човеку. На хората е малко по-хищен, ако мога така да кажа. Да. Просто това не може да се обясни.
Наистина, точно така. А, да влезе малко технически, имаш студио. Какво ползваш в студиото? Аз ползвам, какво ползвам? Имам стандарт карта на Universal Audio. С плагините? С плагините, да. Плагините са хубави много. Хубави са, да. Колоните са ми Focal Solo 6. Супер, да. Много са добри също. На Mac? На... Не, не съм на Mac. Но... Аз съм на Hack. Да, и аз съм на Hack. Да, имам и двете, и Mac, и такова. Да, също, да. И това е нищо друго. Купих си един много готин синтезатор, ама това са вече... А ползваш ли го? Ползвам го, да. Само за целия, аз го купих заради този албум и много добре влезе като саунд, като звуци. Кой е синтезатор? Синтезаторът е на Dave Smith, той се казва Prophet... Prophet се казва. Prophet 8, 8 гласа. Ударниците са акустични, записва за някой друг? Да, има и електронни ударни в този албум. Ага. Има също битбоксер, Skiller участва в този албум. Ага. Не знам дали го знаете, Skiller. Да. Да. Както и Живко Василев, Кавалджията. Да, има... Живко сме се срещали, да. Има едно соло в албума, една тема. А ти ли си миксираш? Аз си миксирам. Защото според мен миксът е творчески процес също. Точно, миксът е творчески точно процес. Така е. Да. Точно така е. Миксирането е творчески. Научих се от, как да кажа, защото съм ходил по студия винаги, винаги човека ми смесва, обаче в един момент забелязах, че аз стоя над него и го казвам, сега напърви тук го дай вляво това, намали високите на това и то всъщност аз го правя. Той човек само стои и прави като аз покажа. И следващия момент реших, че по-добре да не плащам пари в студио, по-добре сам да си го направя. Да, имаш свободата. Ставаш през нощта. Да. Дойди. Има и лоши моменти, че примерно ти като си обвързан с музиката и... Много време, да. Много време. Примерно някакво парче си усънувал една седмица и после като почнеш да го смесваш, не можеш винаги да си имаш правилни решения, защото си много емоционално обвързан с мелодията. И си казваш, 0,5 децибела и това трябва малко по-нагоре. Да. И почва едно, сега 2 часа, 3 часа и почва... Не, микс, почва едно, да микс едно, файнал едно, микс едно, файнал 25. Микс едно, файнал на пуш, удивителна, нов. Файнал на файнал. И накрая се оказва, че слагам ефект на ефекта. Примерно слагам дилей, който е само вляво и на второто повторение на дилея слагам фленджер, примерно вече. Някакво с то става... А и ползваш ли мастеринг някъде? Да, мастер ми прави Краси, Чичо Краси, той е клавириста, който свири от D2, който свири в момента с Джереми и с Графа там свирим заедно. Краси Тодоров, много яки мастери правим. А обстановка, пишете вашите парчета, в смисъл, примерно късновичата или късанта, да и така. Според мен е, утрото е по-готен момент за хубави мелодии. Защото виждаш слънчице, птички пеят, имаш плодове на масата, всичко ти е наред. Вечер също не е лошо, обаче аз съм на 44 и вече малко се измарям вечер. Предпочитам да е през деня. Ако това, което правим, ви харесва, ударете един лайк, абонирайте се с камбанката и споделете с вашите приятели. Искам да кажа, че не вярвам в това Божие вдъхновение, което в един момент те осеня и както си стоиш на жуп, Господ ти вкарва някаква мелодия. Аз мисля, че като се забавляваш, ти правиш много, имаш много идеи. Аз с телефона си имам сигурно хиляди мелодии, вървял съм си, записал съм си нещо, имам торба с касетки от малък и прямо като ги прослушам, ако ми хареса нещо, мисля, че то е достойно за осъществяване и започвам да се занимавам с него. В процеса на работа и на забавлението, то се получава просто. Въобще не чакам вдъхновението, защото понякога мога да го чакаш години, ако я дойде на това. Да. Аз имам един интересен въпрос и може би да свършим, да имаш време за саундчекът. Да. Как се издържа един музикант? Примерно една група, млада група, тръгва напред в България. Говорим за България, защото ние сме интегрирали един американец, той е споделил как е в Америка. България. Трудно е, нали? Какво трябва да направи един бенд, изпълнител ли, група ли, певец, няма значение какво, да стане популярен. Ето ти свириш в толкова различни формации. Да стане популярен или да храни къща, има разлика. Защото популярният човек може и да храни къща, но можеш да храниш къща и без да си популярен. Да, ами...
Сега, те са две различни неща. Някои се стремят към популярност, други да. За хранене. Ама е едно междинно да го речи. Абе, да го знаят, да. И да може да храни. Аз искам да кажа моята лична философия. Точно, да. Наскоро прочетох една книга на Дронвало, не знам дали го знаете, който пишеше вътре, че ако ти мислиш само за душата си, тогава Господ мисли за парите ти. Аз това го разбирам последния начин. Ако мисля за душата си, правя музиката, която ми излиза от душата, няма начин да умра беден. Поне аз така си го представям. Господ намира начин да ти върви някакви средства. Естествено, няма пари за апартамент все още, няма пари за яхта. Ама какво па сега една яхта, голяма работа? Да, но има студио, може да си студио, имам си китари. Така че това е моята философия. Всеки си има различни философии, но поне в моя живот съм забелязал, че работи това. И да ползва в социалните мрежи, ако трябва да се рекламира, нали, и такива неща вече. Това си е вече негов, да, негов въпрос. А какво следва от тук нататък? След този албум, ами, концерти нови? Да, почваме по фестивали да го представяме. Все още няма да казвам кои, защото са ме помолили, нали, да не казвам още, но лятото ще бъде така фестивално лято. Ще го представим на доста фестивали. Та е формация, която ще свири тази вечер. Да, да, плюс на фестивала. Това са Евген Димитров бас. Знаеме го от Дайо, от Funky Miracle, от Прея. Да, Стефан Горанов, той свири, той е джазмен, по принцип, но свири го и метал. Това е много странна комбинация. Да. Еми, аз мисля, че един дръмър трябва да е минал през метал, за да има удар. И Димитър Горчаков, пиан, който също е свирил с много имена. Но са фестивалите, може би ще поканим и Скилър да участва и Живко Василев също. Той е сега в Холандия, нали, там дори да учи. Той там си учи. И така, талантливите хора. Еми супер, много добре, че стана така. Много съм така благодарен за готините въпроси. Много късмет ви желая с бандата и като цяло на всички, с вашите начинания, с писането на текстове. Общо взето да си слушате душата какво иска това да правите. Вие бяхте с мотиви предаваните интервю с ако това ви харесва, което правим, палец нагоре, споделяйте с вашите приятели и следвайте нашите страница. Да. Обърка го пак, нали?